Здравейте и добре дошли в подкаст "Изкуството във всичко" с мен, Анабел Хамджиева. В студиото ни гостува една вдъхновяваща жена. Тя е ментор, актьорска игра за деца, сценарист, продуцент, режисьор и актьор. В днешният разговор, посветен на едно събитие, което отваря портал между училището и изкуството – Портал Фест, ще ни въведе Симона Попова, която доказва, че след като децата открият сцената, киното, несъмнено откриват по пътя и себе си. Симона, добре дошла и благодаря ти, че прие нашата покана. Здравейте, благодаря за тази покана. Благодаря, че се свързахте с мен, с нас и ще имам възможност да говоря днес с вас. Ами аз го приех много съдбовно цялото нещо. Казах ви как попаднах изобщо на Портал Фест, понеже реално видях рекламата в метрото и просто веднага цъкнах, проучих за какво става на въпрос и установих, че имаме доста сходни цели по отношение на това каква представа имаме за това, което правим и как искаме да се докоснем до хората. Така че имаме доста общи неща в тази посока. В крайна сметка, винаги децата са в началото на пътя ни, независимо дали става дума за изкуство, за спорт, за право, за медицина. В крайна сметка те са фокуса. При мен така се стекоха нещата, че аз преди години, 17, нямах намерение да се занимавам с деца. Имах си частен театър, имах си своята реализация, бях завършила тогава само колеж Любен Гройс и съответно до момента, в който в едно училище не ми се наложи второ училище Емилиан Станев в София. Дъщеря ми влезе там първи клас, прибра се, беше коренно различно от това, което аз съм си представила, че може да се случи с едно 7-годишно дете. И тогава реших да отида в това училище и да направя школа. Започнахме с 5 деца във второ, след което отидохме в читалище Вапцаров в София. Събраха се още деца и направих в последствие школа Водолей. Защото аз съм Водолей и хореографката, която тогава започнах с нея, Албена, и тя беше Водолей. И постепенно всичко това се разрасна до момента, в който това, че аз имам школа, беше чудесно, но още от ранна детска възраст, където съм израснала в Созопол, майка ми беше учител там по психология, баща ми беше историк. В фокуса на живота ми е било обединението. В последно време обединението се приема като нещо страшно да се обединяваме. Обикновено се обединяваме, за да се разделим и това е от всякъде в момента. И ние го виждаме и в социалния ни живот, и в училище. И не се получава. Аз продължавам да смятам, че обединението на децата ни има смисъл. Портала, през който те трябва да минат, независимо в коя посока, е портала, в който те трябва да се причистят. И така възникна Портал Фест по идея на професор Господинов, замректор на НАТВИС, на Водолей, на екипа от Водолей. Значи идеята за този Портал Фест дойде от децата на школата, които всъщност са от повече от 13 години в нея. Те са от първи клас, в момента завършват. И името Портал Фест дойде от Катерина, която е на 14, след което екипа от Олег Точков, Мария Пеловска, Калина Липовска предложиха формата, измислиха го. Виктор Липовски, който е директор на фестивала, административно и организационно го подкрепи. И аз съответно творчески обединяваща и познаваща всички театрални школи в България, които са много.
Сега стартираме с 20 школи, 21 школи в сегашното изложение. То е изложение на театралните школи и училища по изкуства. По-скоро минава в няколко фази в тези 3 дни в надвис, 24, 25 и 26 октомври. Първият ден сутринта имаме 2 кръгли маси, които са по-скоро първата е между институции, организации, политики, устойчивост. Втората е творческа. След това имаме 3 workshop-а, разпределени през 3 дни. Втория ден има спектакъл на голяма сцена Шекспириада, който включва децата от всички школи, обединени под творчеството на Шекспир с миниатюри и откъси. Има сутринта на 25-ти кино в Чекмедже. Това е съпътстващо събитие. Деца в кадър, 3 филма, които са късометражни на студенти от надвис с деца. И в неделя отново 2 workshop. Всичко това, разбира се, е подкрепено, освен от инициативата на школите, децата и надвис, 2 района в София, които са район Овча купел и район Витоша. И нямаше да бъде възможно без програма Европа, защото ние не обичаме да говорим творците за финанси, обаче не случайно мениджмънта е това, което движи творците, и творците е хубаво да знаем как да менажираме това, което правим, защото той иначе просто остава в пространството. Колкото и да е добро, то остава, без да бъде видяно и чуто. За съжаление, да, понякога така се е получава, но с едни такива умели способности да менажираш нещата, винаги има повече реализация, повече досег. И да, има възможности. В хода на работата, която ми се наложи, и срещите, които трябваше да проведа за реализацията на това изложение, се оказва, че и Министерството на културата, и Министерството на образованието, и РУО София, и програма Европа, и район Овча купел, и район Витоша е възможно да подкрепят, е възможно да съдействат, е възможно да финансират и да участват в устойчивостта, но пак казвам, трябва много добре да е структурирано всичко. Не може да очакваме да се развиваме и да имаме финанси, просто защото изкуството и децата трябва да бъдат финансирани. Да, но то не става без хора, които да го движат и да го правят както трябва. Абсолютно е така. Можете ли да представите и част от школите, които очакваме да видим в изложението? На изложението на може фестивала. ли да ги прочета, за да стане много бързо и кратко? Защото е хубаво да покажем всички. Разбира се. Значи аз ще ги представя по азбучен ред. Всичките тези мои колеги, част от тях много дългогодишно работят с деца, и след това ще кажа няколко думи за тяхната работа, която не е просто да ги учат на театър или кино. Това е далеч извън крайната цел. Защото всички тези хора основно се занимават с развитието на личността извън семейството, което е основата. Значи това са актьорска къща Хлапета с ръководител Ганета Атанасова Ганди, актьорски школи Монфи с директор Слав Бойчев, арт асоциация Водолей, ръководители Симона Попова и Виктор Липовски, арт група Театрално забавление, ръководител Биляна Стоева, арт център Арлекин към Варна, ръководител Стоянка Гунчева, Асоциация за изкуство Пластилин, ръководител Людмила Даскалова и Детелина Стойчева, експериментална театрална студия Игра с ръководител Петър Варбанов, Младежки театър Приятели при Младежки дом Пазарджик, ръководител Александър Братоев, независим актьорски клас Банда с ръководител Росен Пенчев, образователна програма Театър в училище на Фондация Пространство, ръководители Вероника Петрова и Росица Гущерова, ПГД Елисавета Вазова с директор
Даниела Шошова, студия Димитър Еленов с ръководител Розита Еленова, театрално студио Артистик при ОДК Силистра ръководител Христо Христов, театрална студия към театър Апарт Пловдив ръководител доктор Сашо Петков и Катя Минкова, театрално студио Ювенсис към Център за изкуство, култура и образование София с ръководител Венета Танасова, театрално студио Смехурко филиал Банкя ръководител Цвета Лазарова, театрално школо Сава Доброплодни с Кирил Милушев, арт студио Камбана към Камбана Арт с ръководители Екатерина и Биляна Казакови, училище Акатамо с директор Диамантова, школата на Башар и Зафир Раджеп и актьорска студия Арте ръководител Илчо Димитров. Благодаря за това, че ми дадохте възможност да ги изчета всичките, защото едно е да кажеш 20, но друго е да се знае кои са тези 20. Защото това са ментори, това са хора с мисия, които не просто са там, както казах, да занимават с кино и театър. Те се занимават, тъй като ние имаме много срещи, те се занимават с всичко покрай тези деца. Занимават се с това дали ходят на училище, дали имат отсъствие, какво им е в семейството, развежда ли се някой родител, има ли проблеми дете с даден учител, какви любови преживява, спи ли, не спи ли, има ли паник атаки или няма, защото това напоследък не знам защо е толкова засилено. Това са хора, които живеят с тези деца и се занимават от А до Я с тях. Те са им втория дом. Това е идеята на тези школи и затова е толкова важно да ги има. А смятате ли, че има необходимост в училищата да се въведе това като дисциплина, наравно с изобразително изкуство, бит и техника, всякакъв такъв тип ушким, не толкова ключови и подценявани предмети, които по принцип всъщност много развиват личността, много развиват обръщането навътре към себе си. Те изключително много подпомагат чисто душевно ти да се усещаш и да се разбираш малко по-добре. Това е темата на докторантурата, която се опитвам да напиша от 2 години. И с професор Пенко Господинов много мислим как това да се случи. При него това е един от основните ми приоритети, дори специалности, които преди 2-3 години се отвориха в надвис магистърски програми, съвместно едната от тях с университета Климент Охридски, е за фокус театралната педагогика, т.е. предмета театър в училище. И не знам това кога ще стане, защото тук идва момента на специалистите, които трябва да я излязат. Успоредно с това, с учебника, който трябва да бъде разписан, едва тогава това може да влезе и това е един много дълъг път, който се опитваме в момента да видим, да проверим, да се образоваме и ние как би могло да се случи. Но да, има мисъл и действия в тази посока. Надявам се това да се реализира, но повярвайте ми, когато влезеш в системата на образованието, там всичко е много точно разпределено и то трябва да бъде описано. А театралите, както знаете, не са от тези, които пишем, а са по-скоро хора на действието. И именно този мост между Министерството на образованието и Министерството на културата те първа се гради и аз много благодаря и на министър Красимир Вълчев и на министър Мариан Бачев, че те са причастни и активни към дейността на школите и на това, за което говорите вие, театърът в училищна и извън училищна среда. Но за да се върна към училищната среда, има една програма изкуство и спорт, което всъщност е една моя болна тема от години, защото аз съм преподавала по тази програма и в частни училища, и в държавно. Това е една програма, в която всяко едно училище кандидатства в Министерството на образованието с програма изкуство. Там ще се фокусирам, защото това е програмата, която аз мога да дам някакво мнение. Имаш определен брой часове, които трябва да се реализират, пише се проекта и можеш да опишеш, че
изкуството ти е театър, кино, би могло да е рисуване, би могло да е танци и така нататък и така нататък. И тук идва ситуацията, в която ти разписваш това от училището, изпращаш го, одобрява се или не се одобрява и след това се прилага. Но нормално Министерството на образованието са дали възможност на директорите на училищата да избират кой да води тази програма. Съответно, много малко директори избират външен експерт. Повечето директори избират по тази програма изкуство и спорт, спорта да се води от учителя по физическо, изкуството да се води от учителя по рисуване или от учителя по пеене, или учителя по литература води направление театър. И сега от името на Портал Фест съм изпратила анкети към училищата, които има списък на страницата на РУО и на МОН, кои са училищата, които всъщност са финансирани по тази програма. Те са или 77, за София говоря, или 76. И в тази анкета аз искам с нашия екип да направим проучване колко от тези 77 проекта са с външни експерти. Защото в крайна сметка е важно да влязат външни експерти. Но тъй като всяко ръководство решава, че има програма, която да финансира допълнително своите налични кадри, не взима външни експерти. Казвам го като пример, че всъщност ето тук Министерството на образованието е отворило един път. Но той не зависи от него. Да, така че всяко училище има избор да използва външен експерт. Този формат сега е именно за това и аз съм изпратила покани до учители да дойдат на тези кръгли маси на Портал Фест, да се запознаят с тези школи. Към Портал Фест отваряме и картотекиране на театралните школи и училища по изкуства, като задължително започваме с тези 20. Но от днес тръгва кампания целогодишно, ежедневно всяка една школа и едно училище би могло да се картотекира и съответно, когато излезе такава програма, и не само програма и изкуство и спорт е един пример, в общините и в районите има комисии, които са за борба с противообществените прояви за подрастващи. Там също има средства, които биха могли да бъдат насочени с театър и кино като превенция в училищата в цяла България. И ако може, това ми е някаква мечта, която е осъществима, но не знам кога ще стане. Тоест, всеки един областен град, всяка една комисия, всяко едно РУО да има възможност да влезе в този каталог, да види школите, които се занимават с изкуство и съответно да прецени спрямо града, в който се намират, района в София, в който се намират, да се обърне срещу съответната школа, да влезе в партньорство училището или центъра, който има нужда и със средствата на театъра това да се развие, защото изкуството е това, то отключва, освобождава и ти политаш. А полета може да е всяка една област, както казах. Абсолютно е така. Изкуството винаги дава криле, винаги е било това нещо, което първото запазва и някаква частица от детското в теб и освен всичко останало те прави по-щастлив, дава ти по-висока стойност от това, което би могъл да получиш, имайки материални неща. То не може да се пипне, но може да се усети. И то чрез себе си, нали, твоя език, твоя начин, да го потърсиш, да го откриеш. Нали, много актьори се обръщат към изкуството понякога, много художници се обръщат към театъра. Те просто са взаимосвързани. Абсолютно всички изкуства и според мен
колкото повече се говори за изкуство от всякакъв характер, толкова по-добре мисля, че всеки ще разбере колко е важно всяко едно дете да опита и да даде шанс да го опознае. Така че за мен наистина е много голяма радост, че сте тук и че изобщо се занимавате с това, което се занимавате. И че има такива филми, защото вие правите филми, деца играят за деца. Значи две са направленията. Имаме театрални постановки. Това вече е извън Портал Феста. Това е извън Портал Феста. Но това е дейността на Арт Асоциация Водолей. Да. Имаме две направления. Едното е деца играят за деца. Това са театрални постановки, които са изиграни от деца, тинейджери и подрастващи за деца, а другото, и това е в областта на театъра. В областта на киното е Гласовете им чуваме и това са филми, които са за известни личности, пресъздадени и разказани от деца, които изцяло се финансират. Благодаря и надявам се да продължи от Национален фонд култура. Това е цикъл. Можете ли да ни разкажете обаче малко повече за вашия път? Нали? Началото съвсем... Симона? Да. Пътя на Симона. Пътя на Симона. Какъв беше? Как започна? Каква беше срещата с театъра? Сега ще кажа. Това започна в Созопол. Аз съм живяла 16 години. Морето действително е мястото, в което можеш да се откриеш. Всичко, което не е море, е провинция, казвахме ние в Созопол. Баща ми Венцислав Попов беше археолог, водолаз, подводна археология. Аз съм израснала на един кораб всяко лято. Мир на праха на Александър Фол. Той беше министър на образованието и културата тогава. Невероятна личност. Аз съм била малка, но се запознах с него. Това е някаква харизматична енциклопедия. Нещо, което можеш да попиеш. Аз съм била много малка тогава. 8, 7, 9, не знам, но го помня как влезе в нас и говореше за изкуството, за това. Той е траколог. И баща ми откриваше подводни тракийски селища по цялото Черноморие. Има такива селища. Самия Созопол, отдолу, където е пристанището, има останки от траки. В Китен, помня, влязох под вода с акваланг и видях остатъци от тракийско селище с прибори, не с прибори, ами с съдове. Така, от една страна е баща ми, аз живея лято само с мъже на този кораб. Също нещо, което е уникално. Мъжът, интелигентният мъж, разсъждава, мисли и присъства отговорно, сериозно. За мен тогава така беше. С изключително чувство за хумор и цинизъм, който всъщност и до ден днешен аз имам и на места той е в повече, но това е от онези експедиции с водолазите. Майка ми беше директор на детска градина в Созопол. Уволниха я, защото тогава, по времето на онзи режим, тя хвана готвачката да краде от кухнята буркани, храна за децата. И уволни готвачката моментално. Била е на 24. Оказва се, че въпросната дама е съпруга на някой от тези, на които не трябва да си в този момент, нали? В този момент викат майка ми в стаичката с дългата маса и казват: оттеглете си документа за уволнение. Тя каза: няма как да стане. Баща ми ме е учил, че никой не може да посяга върху храната на децата. И така или иначе уволняват нея, след което тя става психолог в училище. И оттам връзката с историята при баща ми. Майка ми обожаваха в Созопол. Изключително вдъхновяваща личност. И
да са живи и здрави и двамата. И в последствие идва момента, в който една много симпатична актриса от Бургаския театър прави театрална школа в Созопол. Аз се записвам първа как и това е мечтата на живота ми. Аз ще ставам актриса. Няма друго. Първият ми хонорар беше масовка в Вик за помощ. Един филм, който взех 5,50 и съответно в последствие с Ивайло Герасков вече сме приятели, виждаме се, той играе главната роля там и аз казвам, ти играеш моя филм, нали? Идва въпросната дама от Бургас, аз се записвам, правим Пипи дългото чорапче, разпределят ни и тя не ми дава главна роля. Аз съм масовка. И Пипи се играе от една много сладка моя съученичка, Аника се игра от моя съученичка, аз съм деца в масовката. И казвам, не, това е моята мечта, аз съм актриса, няма как да съм масовка. И идва момента, в който трябва да излезе Аника. Ние сме в читалището в Созопол. Представление с публика. И аз, Калина се казваше тогава това момиче, и аз заключвам Калина в тоалетната. И излизам на сцената вместо нея с нейния текст. Може да си представите. Това дете толкова рева. Изхвърлиха ме от школата, естествено. Майка ми и баща ми бяха толкова втрещени от това, което съм направила, това да заключиш дете в тоалетната и да излезеш на негово място. Това, ако някой сега ми го направи в школата, не знам. И това е първото ми излизане на сцената, а второто е след една година отново концерт. Отново от друга група. Аз вече танцувам пчеличка. Не съм в театралната школа, изгонена съм. Mm-hmm. И ние сме пчелички с лампички. Такива, с едни жълти батерии имаше, вързани и с лампички. И излизаме и танцуваме на тъмно и на всички им светят само лампичките. И аз отивам и изключвам лампичките на всички. И оставам да свети само моята лампичка. Леле. И ето това са първите ми две стъпвания на сцена. След което вече с времето, точно обратното, си даваш сметка, че ти въобще пък не си важен. Че ако трябва да изключа някоя лампичка сега, бих изключила своята собствена. То при вас е много екипна работа. Изключително много хора са замесени в едно, дали театрално или филмово представление, просто там всички сте зависими едни от други, няма как да си сам. Да. Така че е много забавна историята. И... Да, много са забавни моите истории и с всичките ми университети, които съм завършила, и Гройс, и Нов български, и Надвис, и преди 3 години вече завърших и театрална педагогика, защото както става ясно в училищата, за да влизаш и да се занимаваш с деца и правилно. Защото педагогиката и актьорството са две коренно различни неща. Има неща, които актьорите в стремежа си да скъсят дистанцията, да са освободени, минават онази тънка граница на отговорността, че всъщност театралният педагог е ментор и учител и той образова. И той трябва да е пример с цялата си лудост, разбира се, и с цялата си духовитост. Той не може да е онзи симпатичен актьор само. Вървят едни други отговорности. И трябва да си много бдителен. Всяко едно нещо. О, да. Всяко едно нещо. Да, ето това е тънкото нещо. Аз самата съм много емоционална, много непредвидима и за себе си. Но, както казва една от моите най-добри приятелки Емилия, там, където се намират мили деца, аз не само съм тръгнала оттам, аз още съм там. И това е необходимо всъщност, да. За да можеш съвсем напълно да ги разбереш и напълно да върви между вас комуникацията, без абсолютно никакви прегради. Вие в даден момент трябва да сте
на едно равнище. Най-малко на една планета. Поне да сме на една планета. Как ще си говорим относително да сме на една планета? Точно така. Защото езика не е важен. На какво ви научиха децата след толкова много години работа с тях и в школата, и в киното, и от личен план, нали? Понеже имате щастието и двете ви деца и те също да се занимават с... Те не, че имат щастието, те нямат избор. Те нямат избор, добре. Значи тук е липсата на избор. Вече имат, обаче то е краста, която като те хване... То е засмукало, да. Да, иначе те си спяха в... аз, когато родих втората си дъщеря, с слинга, излизайки от родилното, 4 дни след това бях на репетиция с Мир на праха му с Славчо Пеев и Латинка Петрова. Голяма да живе и здрава. Да, голямата ми дъщеря я родих в ефир. И давах интервю докато раждам в предаването всяка неделя. Раждах Скарбовски. Да, тя ми го разказва. Интересна истина. Да, така че за какво говорим? Да, аз много ме беше страх. Това беше причината. И в момента, в който разбрах, че ще има камери, микрофони и киноекипи, викам, моите хора влизат. Пуснете ги и раждам свои води. Беше ми спокойно, а това ми беше най-важното. Да, тя ми разказа, че още от първи клас е започнала да играе. Да. Нали? Какво ме научи да върна въпроса? Ами те ме учат всеки ден. Не спират да го правят. Но основното, и това всеки колега, занимаващ се с това, ще каже, че учат на истинност в очите. Mm-hmm. Тоест, няма как да ги излъжеш. Няма как да изиграеш нещо. Те са толкова сетивни. Моите групи, например, те, понеже живеят и в нас, идват, спят, и мен да ме няма. Ние имаме и много творчески лагери, пътувания, и турнета, и фестивали. Няма как да ги излъжеш. Те са толкова рефлективни, толкова усещат всичко, толкова ме връщат на земята и понякога аз мисля, че света е свършил. Имах преди година едни много сериозни професионални проблеми. Това беше много тежка година за мен и аз бях готова да се откажа от всичко, което съм направила, защото така се случи. Просто това, в което съм вярвала, се оказа, че не се получи. И аз чак да се откажа. Но Портал Феста и тези всичките тук просто го измислиха. Портал Фест не е мой. Те всичките обичат да казват: Симона, ти си двигателя, ти не. Портал Фест не е мой. Не съм го измислила аз. Просто те ми върнаха вярата, че трябва да се... И затова е портал. Защото трябва да го минеш. И го минахме. И го минаваме. На това ме учат. Да мога да почна от начало и на чисто. И вие минахте през портала. Или първо вие минахте и след това решихте да го отворите за всички останали. Аз не знам къде минавам и къде не минавам. Важното е с кого. Да. И това, че те са до мен, е най-важното. Измислили сте го, направили сте го, започнала е подготовка, включили са се толкова много хора, то се е развило, става все по-голямо и по-голямо. Става хоровод, театрален хоровод. Едно огромно, прекрасно събитие, на което просто всички се обединявате и движите нещата. Можете ли да ни разкажете малко и за театралните постановки, които ще се играят, или пък примерно за Шекспириада и така нататък? Значи това е Шекспириадата всъщност, тъй като е изложение, няма как да... Идеята не е да играят всички постановки, защото чисто и просто времево дай Боже,
за в бъдеще формата трябва да е такъв, че да имат възможност повече хора да се включат. Съответно, ние имаме пролетно издание и това е есенното. Пролетното издание се реализира в градинката на район Овча купел, където всяка една школа има възможност да представи отделно свой отказ на открита сцена. Съответно, цялата градина в Овча купел е в изложение, в шатри на школите. Същото се случи тази година едновременно и в читалище Витоша, където се намира нашата школа, и в района на Овча купел. Там се показват откази, там имаш възможността да дойдат хора, да видят, като панаир на книгата. Така представлява пролетното издание. Сега есенното в фоето на Безграда ще бъдат изложени плакати, снимки и различни материали на различните школи, като изложба, която ще стои 3 дни и всяка една школа би могла да се види, ясно да е разписан района, в който се намира, за да може, когато някое дете или родител се интересува къде да запише детето си, да прецени с район. Това е идеята и на каталога, нали? Защото моята мисъл в това не е да се акцентира върху една школа, а върху регионални школи и да се ангажират максимално брой повече деца. А Шекспириадата, за която коментираме, не знам как ще се получи. Много се вълнувам, защото когато го решихме с колегите и така мисля, че ще продължава всяко есенно изложение с един автор, който да обединява школите. И всяка една школа има миниатюра между 5 и 8 минути за Шекспир в конкретната Шекспириада. И съответно ние сега постоянно ръководителите на тези 10 школи, защото няма да казвам кои, няма значение в крайна сметка. Въпросът е, че сме намерили начина да работим. 10 от тези 20 школи ще участваме в Шекспириадата, всеки със своя миниатюра за Шекспир. Дали ще е танцова, дали ще е монолог, дали ще е диалог от драма или от комедия, но Шекспир обединява и сега репетират ние, те, всеки един, и на деня на представлението, когато ще е спектакълът Шекспириада на 25 събота от 7 часа на голяма сцена в надвис, което също е огромно постижение за всички тези млади таланти, че ще излязат на голяма сцена много преди да кандидатстват, дай Боже, или когато и да било в техния път ще се наложи. Така че Шекспириадата обединява тези 10 школи с текстове на Шекспир, а визията на Шекспириадата ще я видим в 7 часа на 25. А от 2 часа ще направим генералната репетиция, защото идеята на този спектакъл е децата от различните школи да работят заедно и да изкарат един спектакъл, защото ние имаме множество фестивали из цяла България, които се състезават или пък имат уъркшопи, но такова нещо е правено, нещо подобно. Ганди ми каза, че е правено преди години от Хлапета, от Петър Върбанов и от студията една друга театрална школа. Но по-скоро е било към някакво посолство и е било формат, който не е така да обединиш много школи и да излезеш на голяма сцена. Предизвикателство е да ги видя и аз ще се опитам да ги събера, но това е спектакъл с 10 режисьора.
голямо нещо. Да, и името Шекспириада дойде от колежка Биляна, която е една от школите. И то не е мое. Беше много, много насмешка, защото докато си пишехме в чатовете и аз пиша спектакъл е по текстове на Шекспир, така, и тя в един чат пише: какво правим точно с тази Шекспириада? Викам, да, това е името, което търся. Така че кръстницата на Шекспириадата е Биляна. Така че ще видим как всяка година, кой ще е автора. Това пак се решава от всички. А вие го правите и с образователна цел, освен да, нали, да покажете на децата какво е усещането да играеш на сцена, нали, на голяма сцена, но и с някаква образователна насоченост. Естествено, че в крайна сметка, ето, например, започвайки с Шекспир, и деца участници, и деца публики, в началото на спектакла има една кратка миниатюра, кой е Шекспир. Mm-hmm. Всъщност. Да ги запознаете. Ами, то е въпросът наистина кой е Шекспир, защото има доста предположения. Да. И начина, по който това се случва, е интересно. Пътя, по който ти разкриваш кой е, защото всички знаят Ромео и Жулиета. Ние имахме вчера събитие, с което беше съпътстващо събитие към Портал Феста. Представяне на Портал Феста пред деца в район Овча купел. И те знаят Ромео и Жулиета, но не знаят кой е Шекспир. И не са го виждали. Има образователна идея в Шекспириадата, такава идея има и в програмата, която в момента ние реализираме, Децата на Северозапада, с киното. 2 филма за Валери Петров и за Яворов, т.е. как запознавайки се с една личност, тя те провокира да прочетеш за нея. Това е смисъл. Защото, ето тук гледам спектакълът ни Индже, например, по Йовков. Учат го в училище. Но аз също, преди да се задълбоча да го работя, бях го забравила. Тоест, Индже минава и заминава, но когато ти един час гледаш спектакъл и плюс това този спектакъл е на възраст, актьорите са на твоята възраст. Те са 19-20. Много е сетивно, много емоционално за децата публики, че след това децата актьори остават и говорят с тях. И всъщност от една страна се образоваш Йовков, Индже, от друга страна казваш, ето, той е на 17 години, актьора, Марто, който е от първи клас при нас, сега завършва тази година като оператор, той играе Индже. Всъщност ти казваш, ето, той е на 17, аз съм на 17, а той играе Индже. И аз искам. Или ето, че има начин да се правим, да сме центъри по друг начин, с други средства. И това не го казвам аз. Аз обикновено в тези диалози между актьори и публика се дистанцирам. По-скоро съм страничен наблюдател, защото разговорите между себеподобни имат смисъл. Аз не заставам така, виж сега, вие си отворете си, прочетете си Йовков, Индже, това е... То е през преживяването. А каква беше обратната връзка от повечето деца в училищата, понеже вие обикаляте, пускате филмите, запознавате ги, говорите с тях? Нали, това, което казахте току-що. Какво видяхте като обратна връзка и каква беше реакцията? Защото със сигурност те не са виждали такъв тип подход. За тях е нещо непознато и определено ги е грабнало и е имало въпроси. Или пък нещо е породило в тях. Имаше много интересни дебати след това. Значи това е програма. Извинете, само да видя точно как е, защото ми е важно
да коментирам самата програма, която е много, много интересна инициатива. Това е Децата на Северозапада, личности, полети, мечти. Ние имаме прожекции, за сега реализирахме в 4 града, а ни предстоят още 3. Това са Берковица, Белоградчик, Лом, Монтана, Козлодуй и Мездра. Програмата е реализирана, отново казвам, значи наблягам на всички тези програми, които са съдействали за реализацията ни, не като реклама на това, че са го направили, а като възможност на зрителите, които гледат и се занимават с изкуство, колеги от школи, колеги от училища, да обърнат внимание, че има такива програми и да участват в тях, защото всеки един има шанс да развие себе си, школата или училището в тая насока. Това е значи схема за безвъзмездна помощ, представяне пред българска публика на съвременни български продукти, финансирана от Национален план за възстановяване и устойчивост. Така че финансирането е важно. Много пъти го казах, но знам колко много колеги просто угасват поради липса на финансиране, защото ние сме различни творците. Едните имаме силата, включвам себе си, въпреки че се изморявам вече, да дърпаме, да проучваме, да търсим. Но има толкова много колеги, които са невероятни и педагози, и творци, но те нямат този мениджърски стремеж и съответно нямат и тази реализация и устойчивост. Би трябвало да има възможност по-лесно да се разбира как могат да се стигне до тези програми и поради тази причина аз се фокусирам върху тези изложения и това обединение, за да може да има този мост между Министерството на образованието и културата и да е ясно къде могат да се кандидатства, къде може да се разпространява, да се създава и развива изкуството за деца, говоря. Което е много важно. За обратната връзка да върна за тези градове, в които бяхме, аз бях много притеснена. Нали, казват, северозападния регион западнал, останали са няма хора, няма деца и така нататък. Това, с което се сблъсках в разговорите си с учителите и директорите на училищата, в които бяхме, слава Богу, там се инвестира училищата. Нямаше западнало училище. Нямаше училище без база. Тоест имат толкова много изградени са им явно по програми. Mm-hmm. Училищата, кабинетите. В едно от училищата имаше терариум с различни животни. В училището във Вършец аз бях впечатлена. Оказва се, че това е училище с тенис корт, училище с спа, тъй като имат такава специалност. Имат 500 ученика и това училище е изключително дейно. Имат сцена, имат абсолютно техническа база, т.е. това училище е духовно средище. И то се движи като такова. И се управлява и се менажира по такъв начин. След прожекциите на филмите ние имаме дебат насочващ с различни кадри от филма. Разсъждаваме този кадър каква емоционалност носи, на къде върви, какво значи името, чували ли сте за този автор и така нататък. Това са насочващи въпроси. След това е 30-минутния филм, който в случая е за Валери Петров, единия, а другият е за Яворов. И след тези два филма започват разговорите вече за авторите, за тяхната емоционалност. Не спираха да говорят децата. Не спираха да се вълнуват. Ние по проект бяхме заложили 15 минути преди филма дебат, 25 минути 30 филм и 15 минути затварящ разговор. Нищо подобно.
Във всичките 8 училища, 9, които минахме през изминалата седмица, съм нямала разговор под 1 час. Нямала съм. И не говорим за деца, които не разбират за какво става дума. Това, което ми казаха директорите и учителите, че всъщност, за жалост, родителите на тези деца не са в тези градове. Работят в чужбина. Германия, Италия. Бабите и дядовците им ги гледат. Но това трябва да се промени. Затова го правим и тези деца. Трябва да ги оставим в България. Не можем да ги пускаме да си тръгват безконечно. Или разочаровани. Не можем. Ние нямаме право да го правим. И за това пак към ония въпрос, какво ме учат. Това ме учат да ги освободим, да летят, естествено в световен мащаб, но да се връщат и да правят тук това, което могат да правят много добре. Сега във Вършец, аз обичам да давам конкретни примери. Във Вършец идва Биляна, важно е да се знаят и имена и хора. Тя е 10-ти клас и казва, ето аз искам да кандидатствам в надвис. Съответно говорихме, поканих я и тя ще дойде на този портал Фест като част от школа Водолей, за да може да участва и да види един. Значи мисията върви. Mm-hmm. Значи има толкова много биляни. И ние нямаме право да не даваме възможност на тези биляни да стигнат там, където искат. По начина, по който искат и си го представят. За мен е много важно човек да вярва в мечтите си. Наистина да си дава простор, да не позволява на някой да го определи и да му каже, че няма да се получи. Да. Така че много вярата е всичко понякога. А и това да срещнеш правилните хора, които да ти докажат. И да не се взимаш на сериозно. И да не се взимаш на сериозно. Защото червения килим, както казвах на малката ми дъщеря, която с един филм стигна до Венеция, е просто една черга. Ти си там, защото до теб, за теб, пред теб, над теб са били толкова хора, и това казвам на децата ми, защото те са много. Не може да си сам. Не може да решиш, че светът е вау и ти си го завладял сам. Няма такова нещо. Ти вървиш с някакви хора по някакъв път. И това е основното във Водолей, семейството. И една скоба, че всъщност всички тези деца са част от Водолей. Но когато те тръгнат първоначално в тези школи, и това знам и от колеги, че е казус, много е важно родителите и семейството да подкрепят тези деца, да се занимават с изкуство, защото когато си 1, 2, 3, 4, 5 и 6 клас, в тези школи ти ходиш събота и неделя. Обикновено е така. Което значи, че някой трябва да те закара. Което значи, че неходенето на една в театрална школа, ако ти имаш желание, защото мама или тата искат да спят в събота и неделя или да ходят на екскурзии и така нататък. Тоест, ние можем да дадем, ако семейството се ангажира, че това не е просто една школичка, в която ние отиваме да разцъкаме. Това е едно възпитание, една клетка, която изисква да бъде обгрижвана двустранно от нас като ръководители на театралните школи и от родителите, които трябва да подкрепят децата си. Преди малко я видях Грета, тя сега в момента е в класа на Пенко Господинов. Това момиче участва в тревожност, участва в майките, завърши нути. Няма такъв къртовски труд. Няма такова животно, както се казва. Завърши класически балет в нути. Денонощно краката й са като, да не казвам,
болки. Имала е представление, ето я, половината от подирсенките на облаците. Грета е момичето с бенката, другото лице е накрамена и тя е студент в надвис вече. Денонощна работа. Денонощна. Играла е с 39 градуса температура, тя играе пълна в Индже, в Пернишкия театър. Играла е след операция. Но това е боец. То е създадено да бъде боец. И след това ти виждаш този човек и казваш, вау, гати актрисата, ами не. Тя е там тя в школата от 5-ти клас. Сега е на 20. Аз съм била свидетел на нечовешки неща. Казвам Грета, защото я видях нея. Иначе всичките от Водолей са такива, както обичаме да казваме. Водолей, оцелей. Но Водолей, оцелей и голяма част и въобще от школата е Виктор Липовски. Това е човекът, който най-малко се говори за него, защото това е продуцентът на Водолей. Ето е Грета. Тук е в тревожност на Мирамар. Така че продуцентът, който стои за това, е Виктор Липовски. Това е човека, който може да премине през всичко и лошото ченге, така да го наречем. Добре, къде могат да бъдат гледани тези филми? Къде могат да бъдат открити? Значи Чума, където също участват деца от пак е на Мирамар, беше в HBO. Тревожност, нямам представа в момента къде може да се види. Кръвта на Пеликана, където участваха, също световен филм. Иначе преди малко видях Искаш ли принцеса? Това е филм на надвис, дипломен филм. Той в момента е към кино в Чекмедже, което е съпътстващо събитие към портал Феста. Ето това е отказ от Искаш ли принцеса? Кино в Чекмедже е на 3 млади режисьора, завършили тази година. Филми, които са само с деца и създадени от млади режисьори. Ще има дебати и разговори как се работи с деца пред камера, зад камера, за позицията Children Coach, която в България не се финансира, не знам защо и не присъства. А това е режисьора на детето. Той задължително би трябвало да бъде там и той трябва да е и педагог, и психолог, и актьор. Това е позиция, без която не би трябвало да се работи с деца. Защото режисьора си има виждане и той гони как детето да отиде и да изиграе дадената роля и казва, отиди, теб ти се плаче. Да, ама в Кръвта на Пеликана, което аз правих преди години, детето имаше 43 снимачни дни и играеше дете, което е с тежка психическа обремененост на 6 години. Ние с Катрин Гебе, режисьорката, разработихме 43 снимачни дни, в които детето не знае какво играе. Защото тя не може да знае, че режи умрели животни и е с психически проблем. Тя трябва да играе друга линия, а да излезе филма, който в крайна сметка беше в Хоризонти в Венеция от българска страна. И първото нещо, което попита италиански журналист от 300 журналиста, по какъв начин защитихте психологическото здраве на детето, защото то играе толкова плашещо натурално, че ни е интересно как сте го постигнали. И това беше първия въпрос, който значи, че в световен и в европейски мащаб се разсъждава върху това как се защитава психиката на детето. А това става само с Children Coach. Има си изисквания. Дете на терен трябва да снима не повече от определено време. Детето на терен трябва да знае други неща. А режисьора казва в повечето случаи това, което трябва да изиграеш. А това, което трябва да изиграеш, може да бъде постигнато по друг начин. В конкретния случай, простичко, в Кръвта на Пеликана бях казала на детето, че той иска да стане ветеринарен лекар. И затова събира да лекува животните. Mm-hmm. Тоест ти изместваш фокуса. Да, подходът е различен. Да. Представянето на случващото се по различен начин. Да. Не може. Особено когато са деца.
Аз не бях чувала реално за тази част от, как да кажа, работата с актьорите деца. Не знаех за Children Coach. Най-вероятно много хора не са чували изобщо, само че да ви кажа, че когато работихме в Кръвта на пеликана с Нина Хос, която е световна актриса, а тя казва, аз в повечето филми имам коуч. Коуча ми говори с режисьора, защото те пътуват, не могат активно да репетират с режисьора. Всеки актьор си има коуч. Една от жените, която беше коуч на мъжки актьор, Моратан, тя е работила с Тарантино. Тоест, има едни неща, които ние въобще не ги вписваме в нашата действителност. Режисьора е човека за всичко, включително накрая си прибира и чашките. Как ще ни станат? Как ще ни се случат нещата? Пак стигаме до това финансиране. И до това, че има начини, които хората си ги действат. Така че тази позиция, за другите аз не мога да знам, не съм в тази област, но Children Coach, ментор, актьорска игра, деца, така да го наречем, е задължителна. Ето това са Ади и Катерина, които са в Кръвта на пеликана. 2 деца бяха, българчета. Тук е Аника, пак от школата, в един от филма Майка, който сега обикаля фестивалите късометражен. Аз четох за посрещането им в Венеция, когато са отишли за представянето на филма, една статия с вас, в която разказвате малко по-подробно как са ги посрещнали, как би трябвало да посрещаме като цяло нашите артисти, актьори. Да. С подобен тип отличия. Така че може и тук да го разкажете за тези, които не са прочели статията. Аз не знам точно на кой материал сте попаднали, но, например, ще дам прост пример. Ние бяхме в Венеция 4 дни. Самия фестивал се случваше на остров Лидо. Mm-hmm. Там, където бяха децата, те се разминаха с Брат Пит. Разбирате ли за какъв фестивал говорим? Да. Посрещнаха ги още на летището с частно такси, което ги взе, закара ги до хотела. Невероятно отношение като професионалисти, като хора, които... Тоест, ти когато се отнесеш към даден човек по начин, по който подобава, той разбира, че това, което го е направил, има смисъл. Че това нещо трябва да продължи да го прави. Това е поощрението всъщност, което ти получаваш вследствие на направено от теб нещо. Имаше определени прожекции, огромно количество фотографии. Онзи момент, в който штракаш, штракат някакви хора и ние стоим така и не се чуваме. Но впечатляващото беше, когато ние отидохме в Венеция, в супермаркетите и на Сан Марко, и съвсем случайни хора спираха Ади и Катерина да се снимат с тях, защото са ги гледали. Тоест, усещането и уважението към актьора, към твореца. Това са случайни хора. Ние си купуваме нещо от супермаркет в Венеция. И пристигат 3 човека и казват: Катерина, Ади, да се снимаме там с вас, както се и така нататък. Така че и тук трябва да се върви в тая посока. Аз поради тази причина, аз обожавам червените килими, въпреки че обяснявам колко не са важни, но за мен червения килим и фотокола е задължителен за едно събитие. Защото там някакси така ти заставаш за кратко време и като че ли ето има смисъл и то ти остава. Така че на портал Феста ще има и такова място заради кефа на децата. Според вас, как можем да направим така, че да популяризираме повече българското кино? Това, което се създава тук. Нали, всеки да има достъп до него, освен фестивалите, по някакъв друг начин да привлечем хората да го търсят все повече, за да им се дава и предлага все повече.
Има ли? Не, че има някаква готова рецепта. Ако имаше, ние сме много малка държава сме и много бързо един такъв продукт се завърта и приключва своята устойчивост. Няма как да си възвърнем това от финансова гледна точка, което сме дали. Говоря продуцентски. Но като цяло би трябвало това, което правим ние. Отиваш, защото в северозападните градове те няма къде да ги гледат тези филми. И възпитаваш, и показваш, и говориш, и от 200 човека 10 чуват. След това в другото училище от 50 5 чуват. И полека-лека това мога да направя, аз това правя. Откъде дойде тази идея за децата на Северозапада? Как решихте да се наемете с една нелека задача, реално? Аз, ако ви стана ясно, обичам да се заемам с трудни и провокативни теми и тъй като много се говори за този Северозапад, реших да отида и да го видя, за да мога да го разкажа и да видя по какъв начин това може да се промени, един вид да се промени картинката. А картинката се променя само когато ти си в нея. Иначе отстрани не можеш да я променяш. Така че по-скоро именно заради това, че винаги съм се вълнувала от тези, които нямат възможност как да я проимат. Какво става зад кулисите на едно турне? Можем за това да си поговорим малко. Какво става? Аз ще започна с случка. Какво Добре, става? Какво ли не става? На фестивал сме в града Берковица преди години. Играем Кавказския тебеширен кръг. И съответно детето, което играе Михайло, е на 4. Ние пристигаме, това е фестивал, лачените обувки. Хвърляме, едни школи излизат, други влизат, багажи, слагат се напред, назад и вече сме готови и бързо и гоним време и почваме. И в един момент идва момента, в който трябва да излезе Михайло. Това е малкото момченце на 4 години. И Михайло обаче не излиза. Аз съм в публиката. Пускаме с Виктор осветление, звук, защото ние сме всичко, ръководителите на театралните школи, сме от реквизитори, гримьори, кетеринг, охрана, това и последно, нали, сме режисьори, там някъде, между другото. Няма го това дете. Гледаме ние. Викам, Вики. И в един момент всичките актьори са на сцената. 15 човека. В един момент всички започват да излизат. И аз разбирам, че това дете всъщност е изчезнало. И го няма. А той е на 4. В един момент, вече след 3-4 минута, някакви глупости се говорят, нещо се случва. И в един момент извлачват я. Виждам аз, че това дете се събужда на сцената. Той е било заспало дълбоко. Разбирам, в последствие на някакъв диван. Затрупано е с дрехи на абсолютно всички, които идват, влизат и излизат. И го няма. И някой го е намерил от актьорите, извадил го е на сцената и то започва да се събужда. А иначе какво се случва? Това е, нали, смях зад кулисите. Но се случва това, че ако не пътуват по фестивали, ако не ходим на лагери, ако не се смеем заедно, ако не сядаме да си говорим след представленията. Аз много обичам Иракли. Ние там битуваме и лятото всичките деца от Водолей са там, без ток, без вода, на лагер, който отново Виктор Липовски, който е нашия командир, основно се грижи за тях, както и съответно има и медицински лица и всичко, което е необходимо, за да се случи това.
Те живеят с природата. Така че в такива моменти не може да се, пак се връщаме на тая тема, не можем само да се занимаваме с това да излезем на сцената или да се качим на някой килимче червено. Не. Всичко е около това. И колегите в школите също имат лагери, също имат workshop. Тоест това, което аз го казвам за себе си, то не важи само за Водолей. Всички тези школи, които споменах и тези, които не са все още тепърва ще влизат, невероятно много се грижат за децата си. И казвам децата им. Защото те така ги чувстват. Това да спиш, когато си някъде с тези специално, да не говорим. Калин, Денис, Филип, Изи, Катерина. Как ще спя? Те не спят. Щом те не спят, аз как ще спя? Те не спят. И не говорят само за изкуство, нали? Се сещаш. Не спя. И те не спят. Значи, какво се случва? Не спим. Просто ходим и не спим. Това правим. И се опознавате се повече с всеки миг и всеки час. Да. Наистина ставате като семейство. Много е хубаво това задружие, това разбирателство, това единност би могло да се нарече, защото реално те, освен че са играят на сцената, те продължават да са заедно и да играят и в живота. Мастерската група, която е вече 15 години, са изключително силна компания. Какво мислите да постигнете следващите 5 години? Как виждате нещата да се развият във времето, по начина по който... Какво искам да постигна в следващите 5 години ли? Да отида на почивка с мъжа ми без деца. Това искам. Другото го имам. Добре. Много ви благодаря за това гостуване. Нещо друго заключително да кажем, нали, може да ги поканим пак на фестивала. Ще гледаме епизода да се излъчи в период, в който може да се гледа, след което да отидете да посетите фестивала, да видите как са. Както прецените, ти си невероятна и ти благодаря. Наистина. Благодаря ви, аз че се съгласихте, аз не очаквах. В интерес на истината. Когато ви потърсих, не очаквах. Калина е причината, защото тя каза това, ти проучи ли това момиче, какво е? И аз казвам смисъл. Вика, тя е млад човек, нали подкрепяш точно тях? Много благодаря на двете ви, аз нямам търпение и с нея да се запозная, но наистина за мен беше огромна радост. За мен също.